Здравейте хора и добре дошли в поредния от нашата серия двойни епизоди. Днеска на гости също пак ни е Дани Dream Fusion и ще цъкаме на Tekken 8, този път срещу един срещу друг, защото се в другите игри ги не скачаме двамата и то ние нямат шанс въобще. Да. Та днеска решихме и защото се скарахме предния път от FIFA-та, кой е подал по-зле паса, сега ще го решим в Tekken 8. Да. По принцип той е по-добър в тази игра, аз съм малко по-добър в Street Fighter, ама Шинца дали ще дам съпротива. Той взима Джин, аз ще взема... Айде, аз ще взема баща Вулф. Кажи, че те имаме сега. И видим какво ще стане. Даме рандома, реально. Баща срещу син. Е, пачи на. Тъй, контролите на нот съм ги запомнил като хората. Красавия. Ей, чакай малко бе, чакай да стане. 2-3 старт. Няма ти дам си. Чакай малко. Не стига бе. Ей, тая игра начин на она на Street Fighter ще го разбива като леко джестик, като качим. Но му се не види. Как ще удръж баща си бе, ръката, която така роля бе. И аз поне предполагам, че бе баща бе, тук е не смето му си бе. Това ми е първата техника ти бе. Айде, какво направи бе? А, какво стана бе? Как па разфърна? Еее, но не, това си мег. Но усещам, че някой се даде. Ти въобще не съм се дал, това е проблема. Специфичното на тази игра е, че като не съжда да шипиш, когато Чимен не ти прави голямото комбо, може да скокат по целия живот. Хвана за ръката. Добре, сина победи бащата, нищо. А, това е 4 рунда. Рунд 4 ли? Как бе? Трябва да го намалим това. Няма. Това е моят шанс. Айде бе, Букук. Това е тук мишка. Също държа баща сега. Май ти изправихме зъбките. Трябва да ходиш при който си кам. Лошото е, че той чийтва. И си е написал един код за него. Айде бе. Айде бе. Но една игра ще го разбия, ще видите в Street Fighter, за какво стана въпрос. Чекай, дай надолу. Хикс. Хикс дай бе! Ти кой е? Ще направим 3-4 матча. Едно 20 минутно епизодче. Да. Къде избера тази панда бе? Ама избери нещо, което да не е overpowered. Няма бе. А, кой е тази? Искаш да играеш с Нина ли? Само че се ме направи да изглежда като Ada Wong от Resident Evil 4. Тоя скин в играта ли си го взял или си го купил? Правиш си би ти. А. Пари не даваме за го. Дай да си хикс бе човек. Не знам що, ама да те педал контрол, разбираш? Добре. Оп. Ехе, ти искаш да марсеваш с тая. Значи, взе оверпауърът играч първи път, сега да искаш да марсеваш с... Ей, я те си сложил! Ела бе! Ела тука бе! Ева ти, бич бе! Аз ще видиш кон боб яде бе. Това е тука бе! Награби тук голямата панда. Какво ми направи? Стига бе! Ей, ама то много... Много живот не отнемаш. Айде. Видях. Ти го рихва с мисът. Само при FIFA-то ти е запазна мърка. Чекай малко, чекай малко сега. Спри. Чай да бъде нещо. Добре. Това ли беше? Да, айде това. Айде, давай бе. Се, добрина. Давай бе. Не, спри, спри, чакай, виж!
Няма. Ти пък се защити ли? Не. Ай така, сега ще видиш. Попретър. Като вземеш бамбука на паната, какво става? Ама ти ли има... А, добре, аз те изшибах. Не. Вей, къв късмет, че ме удари преди да таковам. Ти победи, бе? Yes. Това ще бях добър с тебе. Тук се ще чувствам как се спавят някакви копчета да тук. Ние просто призвони копчета, натискаме. Айде! Как, напак как? Пак хакър пусна. Увеличиш да си ето за това. В тази игра не беше съпробиваше земята надолу. Има такива, ако искаш ме после после така да. Кучка ми се махне от лицето. Как се тича? Няма. Ей. Спри. Пак хакър. Как ще си тия мръсни магии тук? Помярска. Мъстишка. О, фаничка. Ще загрем. И ще стане работа. Ще я ще звърне някоя курва. Тя му се вървежди. Е тая ауцена съм ми харесала, значи като с него сме играли за първ път играта, е тая... Искаш да избереш скини ли? Да. Охо! Супер, е така ще бъде. Ще кажа. Чакай, не! Исках аз да избера скин. Ай, кара. Така ще цъка. Женско срещу женско. Да. Чакай. Избери... Стой така, дай за малко. Но младето пропада да изберем. Аз забрех къде пропада. Ей това. Чакай бе. Не, дай не. Хиксната снима го пък. Хайде, сега ще видиш. Сега ще видиш женската злоба. На кого е способна. О, чакай, тя се разсеях. Аз с прасчета. Чакай, бе! Кучка такава, чакай малко. Остана, бе. Аз ще купувам да видеш си се тя. Няма. Не държа това. Айде. Как? Кое натискаш? Кое натискаш по-специално от мене? Върти ги! Защото аз спама, ама... Аз просто се пазя, дай къде. А, ти пазиш с мисъл и вагаш и мисъл ли такова, че го натискаш? Не. Чакай малко. Ай, паднахме до. Не, е как да се защита от това? Ето защо. Тук тук го стога на прави ти така как да защита. А, на тебе. Ай, падай. Нимали тук на ти тигри. Само за здрави джойстици. Ай, би се като жена, бе. Ей, аз това дарих първи. Това сте като порно стана. Още и да победата ти, бе. Нали не се даваш? Не се да. Ай, пак надолу. Не изчупи ме. Изчупи ги пада. А, тука го помна. Чакай малко, бе. Чакай, бе. Добре, дай ни свеж. Чакай малко, бе. Ай,
Тук се излегна на пезък. Спри са... малко. Как се запази? Поправиш хикса. Убиш кръкане. А, дева тука. Ще изгорим полата. Добре, браво. Лот. Кучката на от. Не, редово, пак. Нямаш два мача някъде. Добре. Стани 15 минутки и позада. Сега ще изберем пак жена. Ще избера. Така, Нина я знам. А, е, това ще бъде. Как се избираш с кем? Дай кръг назад. Квадрат. Ето май оригиналният скин е най-добре за нея. Пишете долу в коментарите кой скин да го ви харесва на тази. Добре, е тази ще бъде. Ти с това безонеш, а бъдеш Ларс. Още два мача, той е още един. Избери пред Айфелта, кога се би. Дали малко бързо избрах? Кое? Айфелта, кога. Да, много добре беше. Не ми хареса. Не си? Ви коментирайте долу, дали ме върцу хареса. Чакай се, дай ми малко шанс, не дей, жена не се удра. Жена не се удра никога. Ама никога. Чакай, ма. Чакай да натиски нещо, в момента няма стане и да натиски. Глупак такъв. Глупак. Айде, видях. Какво е способна тая. Това тя се казва, Кисейоми. Кисейоми? Добре, беше. Не, помощ. Не, не, не. Ще разкъсваш дрехата? Няма, не се присте. Тук сме пари, ще купим нови. Бра. Айде, почва се, почва се. Е, пусна нас, я. Блокира ми хвърт. Мръснико. Айде, пусна. О, не, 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 не искам да го пускаш това, дето пръстоим. Не! Как да се защита от тап? Не, удари ме при това. Йес. Мамо, бясно. От това бах ти гадното онова. Стига си магалил по ръка. Не, колко на тебе, мали, това беше това нещо, бе. Айде. Не, айде, пак почва се, пусна тая. Поваре. Аз да бия без такива неща. Е, защото са бък. Стига. Е, е, как ви клята. Не, само да ти си средия бутон, че после пак ще ме приемеш. Няма. Сега виж, спри за малко. Спри, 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 спри. Айде, пак ще почва се сега. Не го пускай, но моля те. Айде, победи бе. Супер. Айде, още един прайм. И да завършим епизодчето. Юко малко се дава, защото иначе ще се разплачва. Не, не е така. Айде мечките да пуснем. Ти паната избираш ли тази долната кума? Аз искам мечката. Айде ти играй един... Дай аз с мечката. Добре. Айде са мечешка битка ще има. О, твой брат ли беше за скиновете? И как за... Айде... Пчелички, пчелички! Хво?
Имаше като пчеличка. Айде сега. Избираме това. Взе контрол. Защото аз спаднах един път, ти съвсем беше губиш ти. А, ловиш. Ще дава риба. Не е срам, бе. Мечешка борба, дай ми рибата веднага, бе. Дай ми рибата, бе. Една ти. Дай ми рибата, бе. Една ти, бе. Да не седнеш върху мен. Имаш шанс на мен, бе. Няма шанс. Имам раничка. Се пази. Ми. Йес. Yes. Това си мърсник. Боя на мек! Трябва да се научите, бе. Види се, бе. Ого, но не са. Ти ми изтърпиш дърбо обадът. А тука. А тука. Май, не. Ма защо няма съпротива? Ще се пада фейлър, ще. О-о! Не! И тая риба как ма млати! Чупих джама с тебе. Не, чакай малко сега. Няма успеш. Ей, защити са. Айде. Добре, браво. Не остана ли ги врек? Добре. Обърнай ми се по-дър. Дай си рибата. Мале, пак се става... Спъстърва. С този шаран. Не. Стана ли? Да. Йес! Айде, повече. Кепа сама, знам, че ма чака неговата магия след малко и тази тя ще е страшна. Не, мам! Ей, отдай ли въпреса! Браво! Добре, добра битка. Браво, добри битки направихме. Приятна играта доста. Да. Една от малкото хубави файтърски игри. Но винаги с приятели е по-добър от колкото. Абсолютно, да. И така. Добре хора, надявам се да ви е харесало. Има отдолу в описанието ще има линк към канала на Данката. Не забравяйте да се абонирате за двата канала, да ударите по палец нагоре, да коментирате, да споделяте. И ви очакваме до следващия път. Благодарим ви за подкрепата много. И аз благодаря. Чао.